Колко струва един работник? Често срещано е заплатата в пликче. Абсолютно, да. А пък в същото време седмицата, ако тръгнеш да я купуваш с кеш, те могат да ти кажат, докажи ми произход на парите. Защото всеки се бори за там да има нещо да работи. Дали стига или не? Аз мога да стана твой асистент за 5 бона на месец, нямам никакви проблеми. Най-скъпия е 59 230 лева. Здравейте на всички с поредния епизод на нашата рубрика Bits vs. Chats и днес с Иво сме се събрали тук, за да обсъдим една много интересна тема за или против наемната работа и по-скоро дали хората биха предпочели да са наемни работници във фирма или да имат собствен бизнес. Тук съответно не говорим само за IT сектора, говорим като цяло всеобхватно в различните сектори. Не глобално ниво, на държавно ниво. Държавно ниво и съответно мислим, че с темата може да породим отново вашия интерес, да създадем дискусия отдолу в коментарите или по социалните мрежи, където може да всеки да изкаже неговото мнение. Ще се радваме. Да започнем с малко суха статистика. За 2022 година, това са данни от НСИ, наетите лица в България, хора, които са на трудов договор, са 2 милиона 278 832 души. Сухо. Така, демек почти 3 милиона души са заети, което от друга страна докарва безработицата на 4,3%, което ако си учил икономика, не знам дали си учил, аз съм. Там едно време ни учиха, че 3% било здравословната така наречена безработица. Та може да се каже, че като цяло на пазар на труда нещата не изглеждат толкова зле, казвам 2022 година. Все още няма данни за миналата и за тази година, надявам се скоро да излязат, но това е като данни. Иваче, за наемна работа или да имаш собствен бизнес? Отново дискусията е доста интересна, тъй като може да се раздели на две части. Някои хора избират наемната работа, тъй като това би носи повече сигурност и съответно бих казал, че от друга страна пък имаш частен бизнес и си собственик на това да развиваш дадена дейност. Не бих казал, че е за всеки, защото там работното време малко няма работно време. Само едно уточнение. Не говорим за средни към големи предприятия, говорим за малък до среден бизнес, за компании от 2, 3, 5, 10 човека. Предимно това са фирми, занимаващи се с евентуално спедиция, търговия, магазини. Говорим за такъв тип... Нощен клекшоп. Нощен клекшоп. Да. През деня какво е просто клекшоп? Просто клекшоп. Добре, окей. Прав шоп, да, защото... Примерно хора, които да кажем могат да си докарат някъде между 5 и 10 хиляди лева като доход за месеца от това, което правят. Всъщност аз мога да кажа, че познавам хора, които наистина има и двата случая. Тоест тези, които от собствен бизнес са се отказали или са пък видели, че нещата не им се получават, ако играят точно по правилата. Съответно са избрали малко да си починат в кавички или въобще да изберат пътя към наемната работна ръка, докато пък има и случаи, които примерно работиш в компания или за даден човек и човека започва да мисли вече за собствен бизнес, собствена дейност, която честно казано ако те бива и ако знаеш какво правиш, има случаи, когато има реални резултати. Аз съм слушал хора, които казват, че наистина има така да го кажа много развитие. Да не говорим, че някои от гостите вече, които поканихме, абсолютно по същия начин поделят подобна пътека и се радваме на още такива гости. Може да гледате в подкаста ни Bits and Chats. Линк отдолу. Отново въпрос на личен избор и възприятие. Добре, дай да го направим така. Дай видим какви са плюсовете на едното, плюсовете на другото и съответно минуси. Дай започнем с частния бизнес. Кое е хубавото на частния бизнес? Частния бизнес, хубавото е, че буквално ти отделяш изключително цялото време, което разполагаш върху дейността, която развиваш. Говорим за хубавото, положителните страни. Това не е ли хубаво? Не особено.
Как ще не е хубаво? И цялото ти време, цялото ти същество отива там. Това по-скоро е минус. Защото ти си ангажиран. Буквално хора, които са около мен и познавам с частни бизнеси, те казват, аз нямам почивка. За мен всичко е 24/7. Каквото и да стане, аз трябва да съм там. Защото ако ти не реагираш и не направиш, примерно, случва се нещо, ти трябва да отидеш и да реагираш. Ако не го направиш, на тебе бизнесът ти спира ти прихода. Ако имаш хора, които си наел, техният приход също спира. Така че ти вече тук не мислиш само за себе си, ами вече имаш едни други хора, които зависят от тебе. Пак казвам, то е отговорно, но въпреки всичко плюс е това, че някога развитието на бизнеса съответства на вниманието, което отделяш към това нещо, към Факт. тази дейност. Факт, така е, съгласен съм. Но пак идеята е, че да кажем като плюс, че не работиш за някой, работиш за себе си. И да, това, което ти кажеш е, че колкото внимание вложиш и усилия в това, което правиш, толкова по-голяма възвръщаемост ще има, макар че това не е зависимост. Другото нещо, което мога да го отбележа като плюс е, примерно, когато човек сам види дейността, в която наистина може да не го натоварва като работа, като дейност. То наистина един път почнеш ли да го работиш, то вече не е, нали, преди е било удоволствие, съответно, последствие става работа. Обаче има нещо друго. И се намаля малко удоволствието, но... Нали знаеш японците какво казват? Ако искаш да не работиш нито един ден от живота си, намери работа, която обичаш. Но тук вече дали работата, която обичаш, може да ти носи достатъчно доход, че да живееш, това вече са две различни неща. Добре. Ами, мисля, че горе-долу хванахме плюсовете и минусите на частния бизнес. Айде, нека сега да минем към наемния бизнес. Към наемния, добре. Към наемната работна ръка на бизнес. Да работиш за някой. Да работиш за някой. Ами, работата за някой, нали, както само по себе си идва за да каже, нали, трудът, който ти даваш, плодовете от този труд, нали, отиват за някой друг. В повечето случаи, за да те наема фирма, да кажем, ако ти да 1000 лева заплата, трябва да изкарваш на тази фирма поне 3, 4, 5 хиляди лева. Твоят труд трябва да носи поне няколко пъти това, което ти ще получиш като заплата в края на месеца. Тук може да кажем, че наистина трудът, в който ти полагаш през работното време, което сте се договорили с работодателя ти, трябва наистина да има тази добавена стойност в целия механизъм, който е развит от работодателя. И реално тази стойност отива за някой друг. В този случай пак го казвам, че това може би е като минус. Съответно, придадената стойност отива за някой друг, но ти пък си получаваш твоето възнаграждение. Така е. Това е така. Ти си казал на мен това ми струва толкова, ти получаваш толкова. Край, точка. Да. Но нали пак, ако същото това... Давам пример, много интересен пример между другото и се върнем малко по-късно на това. Автосервиз. Ето автосервиз. Имам приятели с автосервизи, оплакват се страшно много от това, че нямат хора. Защото какво става? Ти имаш сервиза, инвестирал си машини, там инструменти, каквото и де, идват някакви двама души да работят за тебе, които кой знае, кой не знае, почват да случат, почват да виждат за какво става въпрос, правят година-две и в един момент аз съм един от тия двама души и си казвам, чакай малко аз на то му докарвам, примерно, защото ти знаеш колко струва един ремонт, знаеш какво се случва в този сервиз и си казваш, аз на то му докарвам, не знам колко 1000 на месец. Той ми дава някаква част от тия пари. Защо аз трябва да му ги изкарвам на него, като аз мога да си ги изкарвам сам? И нали тук вече отиваш и започваш да се занимаваш с собствения си бизнес. Колко успешно? Съвсем друга тема. Отново има две страни на монетата, тъй като ти гледа нали, подобен случай, примерно, защото съм слушал и в други сектори, по същия начин идва специалист, който, ако трябва да обобщим и да сме субективни, идва специалиста, научава се и си казва, то няма проблеми, аз мога и аз да го правя това и просто да започне. Идеята тук е обаче следната. Гледа се може би само лесната част от нещата, докато когато вече го хванеш и го вземеш тази дейност вече да е твоя отговорност, а не да е на някой работодател, играта със сигурност се променя, абсолютно. Тъй като ти буквално гледат са много неща. Начин по който предаваш дали услуга, дали стока, без значение, качество, време на... Много са показателите, отделно цялата документация и цялата административна работа, която е допълнително, също отнема страшно много време и някой път, гледайки колко много пари получава дадена компания, не винаги... Както се казва, не виждаш бекенда, нали, какво се случва зад колисите, реално, за да може то човек да вземе тия пари, да ти плати на тебе и то сервис да продължи да работи. Примерно.
или софтуерна компания, стартъп, каквото ще да е. Ти не виждаш всичкото това, върху което седи. И виждаш как едни пари влизат в джоба на един човек, но за да влизат тия пари в джоба на този човек, ти не знаеш той каква основа е положил и през какво е минал. Така че за наемна работа може да кажем, че е като плюс това, че тя до известна степен може да носи тази сигурност. И всъщност носи доста голяма сигурност. Доста голяма сигурност, бих казал. Това може би е най-големия плюс на наемната работа, тъй като знаеш, че работодателя ще се грижи за твоите осигуровки, за някакви допълнителни неща. Да, може да имаш допълнителни бонуси, там мултиспорт, ваучери, храни, допълнително здравно, какво ли още не е, бонуси и да най-важното. Да не отново към IT сектора, защото има и други сектори. Не, между другото, в интерес на истината, доста голяма част от българските компании, които нали, не са пак малки към средни, имам познати приятели, които работят, и те започват да получават такива допълнителни придобивки, просто защото в един момент нали се сещаш, че ти ставаш изключение от общото. Всички работодатели почват да предлагат такива придобивки, дърпат работниците към тях, ти не го правиш и ти реално почваш да губиш работна ръка. Съответно, ти трябва да наваксаш. Казва се конкуренция, било то дали за работна ръка или за частен бизнес, абсолютно. Благодаря, не знаех. Не знаех. Учи икономика. И така, но да, може би тази сигурност, че ти знаеш примерно на 1, 10, 15, 20, кога на това, че конкретно число ти си получаваш заплатата, работил, не работил, фирмата има работа, няма работа, те са длъжни по закон, българското законодателство, нали, на тази дата ти платят парите и ти си ги взимаш и се прибираш в къщи и оттам нататък какво се случва отзад с компания, с счетоводство, всичко това. То не е твой проблем. Абсолютно. Добре, разискахме малко и плюсовете и минусите на наемната работна ръка. Съответно, ще се радваме, ако нещо сме пропуснали, да чуем и в вашите коментари или да споделите вашето мнение. Да, наблюдения като цяло. Нека продължим с други цифри. Други цифри, да. Нещо интересно, което много малка част от хората, нали, отивайки на работа, всеки продава себе си, труда си за някаква заплата. Всеки, разбира се, иска максимално най-голяма заплата, която може да вземе. Но има нещо друго, което много малка част от хората знаят или го отчитат, и това е колко струва един работник. Изключвам заплатата. Заплатата тя си е там. Плюс заплатата колко струва един работник на работодател. Не знам, Наши, ще ми кажеш? Ще ти кажа. Така, и зачитам сухите данни. Така, в обществения сектор, това е на годишна база, така да се каже, ефтината работна ръка за един работник струва 12 804 лева на работодателя. Това е без заплатата. Това са осигуровки, данъци, всичко, което се плаща от работодателя за този работник. Това е най-евтин в обществения сектор. Най-скъпия е 59 230 лева. Вау. Пак казвам, на годишна база. Това дали не е президента? Така като кажеш, това горе-долу е 4000 на месец, плюс-минус, да, като нищо може и да е той, между другото. Не, той със сигурност взима повече. Не, толкова е, че 4000 май беше президент. Ако знаете колко взима за президента, я напишете отдолу, защото ни стана интересно, малко неподготвени сме. Но това са парите, които работодателя плаща за един работник. Държавата, в случая да, говорим обществения сектор. Просто... Да, държавата. Ние, аз и ти, нашите данъци. Така. Dокато в частния сектор нещата не седят кой знае колко по-различно. В частния сектор най-евтиният работник на годишна база струва 15 110 лева. Това само до момент на всичко е по данни на НЕСИ отново за 22 година. Така, най-скъпият взима 60 011 лева. Не взима, струва. Макар че може би е правилно да се каже струва, взима, защото колкото горе-долу получаваш ти като заплата, ако взимаш 1000 лева, грубо 1000 лева струваш на работодателя, за да плати всичко останало. На работодателя ти струваш 2000 лева. Отново, само да повторим, данните, това е важно да ти го вметна просто, но данните са от НЕСИ 2022 година. Да, това е последно, което го има на тяхния сайт, който иска може да влезе да го провери. Там е всичко написано. Това е един, пак казвам, много интересен такъв момент, който голяма част от хората го пропускат. Също така, друг момент, който хората пропускат е, че тези данни тук, това са официални данни. Това означава, че това всичко е на светло. Тай идва един друг момент. Да. Тъмната страна. Join the dark side. По-скоро сивата страна на нещата. Страна на нещата, да. Също интересна тема, която може да засегнем. Често срещано е заплатата в кавички, заплатата в пликче. Абсолютно, да. Голяма част от българските фирми
И не само, имат навика да дават заплата в пликче. Така, това какво ще каже? В случая винаги, за да се намалят разходите от работодателя към държавата в вид на данъци, осигуровки и други, просто за тях е по-комфортно да се съгласят на трудови правоотношения с работника, на минимална работна заплата, а също време да дават нещо малко отгоре. Или много отгоре, в повечето случаи много отгоре. Защото, пример, ти ако си на минималната работна заплата, която май вече е около 1000 лева или 1200, някъде там. Така, ти плащаш на минималната заплата, осигуровки, всичко останало, тези разходи, които споменахме малко по-рано, и да кажем, си се договориш за заплата 4000 лева. И да кажем, останалите 3000 лева ти идват в пликче. Да, в смисъл има със сигурност такива случаи. Там е работата, че то не е един или два случая, то е масова практика. Но за това пък има една такава тенденция, която аз наблюдавам, е, че все повече и повече системите, които, така ще го кажем, които ни наблюдават в кавички. Така, да. Това са Национална агенция по приходите, МВР, абсолютно дори здравни досиета и така. Всичко започва да става освен компютъризирано, така и централизирано. Да. И съответно започват... Има ги местата, на които кеш е цар, така да го кажем. Да. Имаме клипче по темата, кеш или карта, може да го гледате. Идеята е точно тези централизирани системи пък ще задвижат в посока, в която все по-детайлно, т.е. може да се направи един финансов профил на човека. И примерно, съответно, ти ако взимаш минимална работна заплата, пък караш Audi RS7 с едно прословуто клипче, има там едни фристайл тарамбуки и други оркестри. Фристайл тарамбука ми харесва. Но въпросът е, че точно като не съответстват двата профила и съответно тук имаме какво се случва. Абсолютно съгласен. За момента тези неща, примерно, по-скоро са насочени към фирмената дейност, но не се знае в кой момент може това да навлезе малко или много вече в персонален аспект на човека, индивидуален аспект. Така е. Другото, което е също много малко хора, съобразяват, че по този начин оставяме икономиката и това, че вредят на обществото, това изобщо ще го изключваме. Те вредят най-много на себе си. Защо? Защото осигурявайки се на минималната заплата, ти в НОИ карваш минимални осигуровки. Следователно, осигурявайки се на минималната заплата, утре като отидеш за кредит да си купиш RS7-цата, ти реално не си, в смисъл, те не могат да ти дадат повече на минимална заплата, те могат да ти дадат примерно 5000 кредит или 10 000 кредит. Пък в същото време RS7-цата, ако тръгнеш да я купуваш с кеш, те могат да ти кажат, докажи ми произход на парите. Не могат, задължително е. Задължително е. И сделки над 10 000 лева, там мисля, че беше 5000 и колко евро, абсолютно задължително трябва да минат по банка. И това е от много години. Но другото, което е, след хикс години като се пенсионираш, ти си внася от цял живот минимални осигуровки и имаш минимална пенсия. И никой няма да ти е виновен. Няма да ти е виновна държавата, няма да ти е виновни политиците. Никой няма да ти е виновен. Виновен ще си само ти, защото реално ти ще се осигурява на минимума, съответно сега ще взимаш минимума. Пак доста интересна тема и ние наистина ще се радваме за вашето мнение отдолу в коментарите да оставите, защото мисля, че темата, която засягаме е актуална, винаги актуална, защото все пак е от ежедневието на всеки един. Абсолютно. Така че оставете по едно коментарче и ни последвайте съответно в социалните мрежи и канала. Но пък има и нещо друго. Окей, хубаво, пликче. Но работодателя е реално човека, който го прави това. Защото, какво казва работодателя? Идва ти си ми работодател и ми кажеш, окей, дам ти 1000 лева, 3 в пликче. Окей. Само че, аз когато ти кажа, не, аз искам да му осигуряш на реалната ми заплата, работодателят ти казва, да, няма никакъв проблем. Само, че вече заплата ти, да кажем, от 4 ще стане на 2700. Защото този разход, за който пак говорихме, този разход той трябва да дойде от някъде. Само, че работодателят не иска да го прави, той почти го държа от твоята заплата. Разбира се. И реално ти започваш да си плащаш само осигуровките. Защо само осигуровки? Защото ако си осигурен на минимума, ще взимаш 4000 заплата. Само, че ако искаш да си
плащаш осигуровките на 4000 лева, колкото ще взимаш, реалната ти заплата, всичко да е на светло, нали? Ти няма да ги взимаш тия 4000 лева, ами разликата между това от минималната заплата до това, което е за 4000, работодателят ще си ти го отдържа от твоята заплата. И ти си на по-ниска заплата тогава. Абсолютно. И хората предпочитат, нали, да не го правят това нещо и да си седат на пликчето. Ами, отново, въпрос на индивидуален... На личен избор, да. Не говорим за големите корпорации, там е ясно, там всичко е на светло, въобще няма такива неща, но говорим за, пак казваме, малкия, средния бизнес в България, български фирми основно. Добре, нека преминем към друг аспект от тази рубрика. И това е липсата на кадри и при двата типа бизнес. Какво може да кажем за частния сектор или хората, които притежават някаква частна собствена дейност и какво мога да кажем за, примерно, по-такива за наемната работна ръка, по-скоро като мнение, да, като Айде да започнем с темата. визия. Да започнем с темата работна ръка. Да кажем, ти си, нали... Компанията Хикс. Ако си корпорация, там е ясно. Имаш безкрайен почти лимит. Нямаш лимит на парите. Можеш буквално да отидеш при човека Хикс, който ти трябва, който да работи за трета, пета компания, да му кажеш, слушай сега, ти идваш да работиш за мене, ето ти една чанта с пари, заповядай. Нали, да кажем, там има го проблема с кадри. Интересното е, че има проблем с кадрите както за по-ниско квалифицирания труд, да кажем агенти, телефонисти, нали, entry-level позиции, така и за по-висшия менеджмент се оказва, че наистина има глад за кадри. Има хората някакси не могат да покрият очакванията или компаниите имат нереалистични очаквания, но има го. Случва се, има го. Това е интересно. Да, но при повечето случаи в, да кажем, по-големите, малко по-добре развитите компании, които са фирми, хората, ако са доволни от самата фирма и от това, което почват, те не си тръгват. Да. Те не си тръгват. И реално компаниите, които изпитват необходимост и нужда от кадри, са компании, които или не искат да се променят поради една или друга причина, за да бъдат актуални на пазара. Звучи добре. Да, или просто казват, ние имахме персонал от 10 човека, в момента са 5, просто тия 5 ще работят за 10. И това е страшно често срещана практика. Случва се. Защото ако се замислиш, ти ако имаш, давам ти пример, имаш заведение. И това между другото е голям проблем с заведенията. Тук не навлизаме ли малко в собствения бизнес вече? Да, може би малко по-към собствения. Айде ще стигнем, но мисълта ми е, че пак казвам, и имам такъв жив пример пред себе си. Тежка работа, склад, не се актуализират заплати. Хората буквално са 5 човека, те работят за 10, просто защото никой не иска да отиде да работи там. Защото ти отиваш на хикс пари, казваш, окей, аз съм окей да работя за тия пари, какво ще работя? И те ти казват тази двойна работа и ти казваш, да, за двойни пари ще работя двойната работа. Окей, тези наемната работна ръка, те си имат техните, как да го кажа, графици или пък очаквани заплащания към наемната работна ръка. Да, наистина, когато има инфлация, когато има, нали, растеж на икономика или обороти и така нататък, то след него наистина води до момента, в който те трябва да актуализират плащанията към техните работници, било по един или по друг начин. Да, но не се прави. Масово. В такъв случай винаги е личен избор отново на човека дали ще си съгласи това време и тази работа, която я дава, да остане на това място и при този работодател или просто да намери нещо алтернативно. Мога да ти кажа отново жив пример. Търговски представители, работещи на 3% от оборота на фирмата. Фирмата е малка, разраства се и в един момент фирмата почва да прави милион и половина, 2 милиона оборот, нали, говориме годишен. Да. Така, нали сещия 3% колко пари са? Достатъчно? Достатъчно, точно така. И идват шефове и ти казват пичове, слушайте какво, вие работите прекрасно, само че ви даваме много пари, нас това не ни харесва, на 1% почвате да работите. При което всички търговски представители казват не сме окей, връщат колите, връщат всичко на Коледа, точно за коледния бум, това говорим фирма за храни, доставка на храни, така. И на Коледа, точно когато е най-големия бум, тази фирма общо взето изнасилва всички останали работници, които имат, за да могат, каквото могат да покрият. И след 3 месеца, ето ги новите търговски агенти на 1% от оборота и започват да си работят и няма проблеми. Това просто показва, че фирмата по-скоро е за смяна на кадрите, отколкото за запазване на старите си кадри. Но има и нещо друго. Тези хора, които са дошли на този 1%, да кажем, ако имаше някаква, не гилдия, но някаква общност на тия хора,
Нали, в щатите тия юниони, където ги правят. Така. Ами, окей, тази фирма като поседи без представители половин година, една година и тя чая от пазара. Значи ще бъде насилена от пазара на труда, тя да се промени. Но в България това го няма. Защото всеки се бори за там да има нещо да работи. Дали стига или не? Дълбоки размисли на се. Добре, да минеме за частния малко бизнес. за частния, да. Преминаваме към другия тип или така наречения частен бизнес или частна собствена какво се дейност. случва с липсата на кадри там? Ние вече споменахме малко това, че когато ти стартираш даден бизнес и вече си на етап, когато започнеш да заемаш някой, който ти помага, много често срещане наистина проблемът, с който ти по един или друг начин можеш да задържиш даден кадър, тъй като кадъра си мисли, че вече е добър, даже и по-добър от теб и съответно хваща си неговия път, хваща си неговия път. Неговия път. Може би това е най-големия проблем. Съответно, ако случайно нещо пропускаме или пък има някакви други случаи, които са ви известни на вас, последователите на канала на подкаста, който между другото са почти 400. Да, благодарим за което. За последващите канала. Моля ви, оставете интересни коментари, теми. случки. Може да не са с имена, може да са някакви точно истории по-скоро, които да бъдат с интерес, бихме ги прочели. И връщаме се на частния бизнес. Друг проблем, който се наблюдава е това, че има хора, които са доста здрави, то не мога да кажа здрави, но нека така го кажа, принципни и дисциплинирани работници. Но има един друг проблем, с който се сблъскваме и това е, че аз съм си говорил с собственици на бизнес и примерно те казват, човек няма хора. Да. Няма хора. Идват въобще без някаква, как да го кажа, без желание за работа, прекалено лесно си губят фокуса, прекалено лесно просто очакват да получават едни пари и нищо да не правят. Нищо, да. Другото... Това е един проблем, който пак казвам, не е навсякъде така, защото наистина има доста, как да го кажа, млади кадри, които искат да се развиват, искат да се усъвършенстват както себе си, така и да се усъвършенстват чрез работата, но все пак го има този сегмент от... Да, ако преди време бяха изключението, сега изключението са хора, на които им се работи и искат да се развиват. Малко такова се получава. Което в чисто в световен мащаб, ако мога така да вмъкна малко нотка да се замислиме, какво се случва примерно на изтока или какво се случва на запада. Мога да кажем, че има една доста сериозна работна ръка, която чака и дори почват да има програми миграционни от примерно далечния изток, да идват хора. Съответно, всеки, който търси подобен дисциплиниран труд, той съответно ще бъде принуден да вземе от тази работна ръка, за да може неговия бизнес да върви. Да. Това е едното. Другото нещо, няма как и да коментираме. Имал съм реален случай, в който менеджер ми е казал, виж какво, не се притесняй. Може да не си свършил днес работата, но това, което може да те успокои е, че винаги знае, че има един китаец, който ти работи за 8 часа, той ще работи за 20 часа и постоянно произвежда нещо. Постоянно произвежда решения, постоянно произвежда активности. Винаги има китаец по-добър от тебе. И те са, пак казвам, те са многобройни. Дали ни защитава това, че сме част от Европейския съюз и така нататък, но те първа нещата ще и тук малко е и така, защото това, което ти го казваш е факт. Също и с индийския пазар. Аз лично работя с индийци, които са феноменални професионалисти в това, което правят. Са страхотни кадри. Но съм и работил с такива индийци, които да не изгробяваме. Но не са добри кадри. Айде така да го кажа. Разбирам те напълно. Въпросът е такъв, че ти хубаво ще бълваш 20 часа, но качеството за тия 20 часа какво ще бъде? Защото ти може да работиш 1 час и качеството, което доставиш да е в пъти над това, което е за 20 часа. И голяма част от... Тук вече малко отиваме на корпоративно ниво, но голяма част от корпорациите започнаха да си изтеглят бизнеса. Аз лично съм имал 3 проекта,
в които компании си изтеглят кол-центрове, производство или каквото и да е от Китай, от Индия и го докарват в България, в Европа. Просто защото да, ефтино е, съгласен съм. В Индия и в Китай е страшно ефтино, но качеството на практика липсва. Няма качество. Че от теб го чувам, но това е... Аз лично съм работил... За България е добре. Аз лично съм работил по 3 такива проекта. 2 от Индия донесоха в България и 1 от Китай. Но връщаме се и на частния бизнес и мисля, че нещо имаше да допълниш, което не казах. Да, като цяло исках само да допълня, че отново имам такива реални примери, основно при заведения, при магазини, нали, пак не мога да кажа, че... Защото ниско квалифициран труд звучи тъпо, нали, но в по-така базовия трудов пояс идва момиче Хикс, конкретен реален случай, добър ден. Колко пари искаш заплата? Искам примерно 5000, 2000, сета. Окей, ето ти парите. Кога можеш да започнеш? Утре. Добре. И ти разчиташ на този човек утре в 8, в 9, там без значение кога да е. Ти не си се пазарил за заплатата. Ти си казал, работата е това, колко пари искаш. А не, аз мога да ти дам толкова. Ти колко искаш? Ти казваш, искам толкова, аз ти го покривам. Идвай. Аз съм в нужда, развиеш. Реално ножи и хляба са в тебе като работник. При което ти седиш, става 9, 9:15, 9:30, става един обед, ни вестник кос. Ало? Аз реших, че не ми се работи и няма да идвам. Тук може да обхванем... Нека може да го погледнем накратко, така случая. Според това какви пари би дал за дадена работа, такъв работник би получил. Не, тук не говорим какви пари би дал. Значи аз ако дам 1000 лева и ти дойдеш за 1000 лева, окей, съгласен съм. Но аз не ти казвам, аз ти давам толкова. Аз те питам, ти колко ще искаш да дойдеш да работиш за мен? Това, което ти ми казваш като очакване, аз директно го покривам и ти казвам, утре започваш, ти ми трябваш, разбираш ли? Аз мога да стана твой асистент за 5 бона на месец и нямам никакви проблеми. Добре дошъл си. Корпорацията за тебе те чака. Ама искам и в пликче. Много ясно. Винаги в пликче. Добре. Така че това с липсата на кадри, между другото, е задълбочаващ се проблем. Особено, пак казвам, имам наблюдение основно върху ресторантьорството. Страшно голям дефицит на кадри в ресторантьорството. Страшно голям дефицит. Не само там. Просто там имам наблюдения, приятели с заведения и знам, че имат страхотен проблем с персонал. Не говоря само сервитьори. Персонала като цяло, доставчици, кухня, изобщо като цяло е така доста зле. Да затвориме с една интересност. Давам. Българина е единственият човек, който докато е на работа и по време на работа си мисли откъде и как да изкара пари. Това чува ли си го? Честно казано, от тебе го чувам за първи път. Въпросът, който искам да задаме към всички слушатели и зрители е следния. Предполагам, голяма част от вас сте хора на наемна работа. Колко от вас имате страничен бизнес или някакъв друг страничен доход, с който да си помагате? Примерно да кажем, ако работиш в някаква фирма или държавния сектор, имаш някакво частно магазинче или онлайн магазинче, някакви стоки, които си продаваш. Така от любопитство. Просто би ни било интересно да оставите отдолу под коментарите. Примерно аз работя като шлосер в фабрика, обаче в същото време... Защо ти знаеш колко пари взима един шлосер? Най-вероятно много, но просто самия пример е доста интересен. Защо? Защото думата шлосер не се използва много. А как се използва? Коя е алтернативата на шлосер? Просто съм в друг сектор и не използвам често. Окей, добре. А вие знаете ли какво е шлосер в интерес на истината? Може да го оставите отдолу в коментарите. Но идеята е такава, че... идеята е такава, че примерно ти да кажем, или заварчик, ако си заварчик. По-скоро шпакловчик. Идеята е, че винаги ще отидеш да направиш нещо на частно, за да изкараш едни пари, ако професията ти е в ръцете, говориме. И тия пари, те няма да минат по светлия път, те ще минат по сивия път, в пликчето. Просто... Затова казах, че в пликче мога да съм ти асистент. Като тема за размисъл. Това не означава, че мен ще му спре да си правя моите работи. Точно така, точно това е. Голяма част върви в пликче. Добре, шлосер е мой. Затваряш. Така, благодаря ви. Мисля, че това беше доста интересен прочит или обхват на рубриката за наемната работна ръка. То не е за или против, дали кой какво предпочита. Наемен труд или частен бизнес. Частен бизнес.
Съответно, благодарим ви, че ни изгледахте. Изтърпяхте. Изтърпяхте. Оставете, пак казвам, ще се радваме да оставите коментари, ще се радваме да попълните пак формата ни за обратна връзка, с която наистина ние мислим или ще видим какво може да подобрим в подкаста или какво да търсим за в бъдеще. Продължавайте да Да дързаете. и да бъдете щастливи. Всичко Чао! хубаво и до нови срещи.